Някои намират себе си в снимането на природа, други на звездите. Аз намерих себе си в снимането на хора. Човека е някакъв космос, който аз обичам да го заснемам и да го замразявам този миг на времето. Започнах да снимам с дигитална фотокамера. Последствие това, което ми даваше камерата, се оказа, че започва да не ми е достатъчно. Докато се стигна в един момент, в който си спомних за детските ми години и имаше кръжок по фотография. И как сме снимали на филм, как сме проявявали, копирали на хартия. Исках отново да се върна назад във времето, докато в един момент стигнах до как са снимали в зората на фотографията. Или така известния мокър Клодиев процес. Това е първият метод, който е познат за фотографиране. Тук си доста ограничен от към светлина, скорост на снимане и други фактори, които го правят и доста труден за практикуване. Аз имам едни 15 секунди, в които мога да уловя не само образа на човека, ами неговата душа, неговата същност, неговия вътрешен мир и космос. Фотографията ми преобладава черно-бялото или монохромното. Концентрираш повече върху емоцията на портрета, на модела. Абстрахирам се до голяма степен от света и ми е важна най-вече светлината. Ползвам също камери голям формат, средноформатни камери. Да намериш автентична такава камера, много труден процес. Намерих една в един антикварен магазин, която се оказа, че са я донесли, като са мислили, че продават акордеон. Камерата е произведена 1900 година. Обектива, който ползвам, е произведен 1888 година. И така гледам абсолютно автентично да запазя начина на заснемане. Друг отрасъл, с който така ме привлече, е моментната фотография или полуроидите. Премести и другата ръка насам. Добре, я погледна навън. Снимам 1, 2, 3. Това, което ти получаваш, е едно единствено копие на заснетото. Добре, ето крала. Добре. И аз се завърти малко. Задръж. Така, Анджи, седни тука. Така. Задръж така, не мърдай. Всичко, което е необходимо, си го правя самостоятелно. Проявителя, фиксажа, самата обработка на стъклата. Просто обичам всичките неща да минават през ръцете ми. Първо има една подготовка на самото стъкло. Взимаме колодия, поливаме, като изливаме малко емулсия. Слагаме в сребърната баня. Гасим.
Всъщност тогава точно става очувствяването на материала, който става чувствителен към светлината. Задържаш въздуха. Започвам да броя до 8 сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, вече можеш да мърдаш. Ами аз никога не съм тръгвал с някаква конкретна идея като послание. По-скоро човека, който гледа, да си намери сам за себе си някакво послание. Портретите ми са насочени в една определена стилистика на заснемане и на емоция. Така че фотографа до голяма степен заснема и себе си през човека отсреща.